И здравейте хора, аз съм Исто и сега снимаме в Divictus Gaming. Имам, мисля, че две хубави новини или две хубави новини и една доста лоша. Така, първата и най-хубава новина е, че станах мод. Ето, както виждате, аз съм мод, BBG, пише го в втората колона от дясно, отдолу нагоре 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ето го, мод. Мода има супер много команди, но сега, които ще ви ги покажа. Общо взето, тук има супер много ранкове. Мода има командите на всички ранкове. Всички ранкове тук, например, Rank Elite има командите на Donator и още няколко. Титан има командите на тези двете и още няколко, така че ще покажа само последните. Не съм, гладен съм. Така. Dark God, тук с всичките има Heal Feed, Inverse Nick, Inverse Nick, имам Head, имам Craft, имам Ender Chest, Near, Repair, Fix, PV 1 до 10, Repair, All, NPT, Open, Fly, Top, Suffix и имам супер много китове. Имам кита Dark God, имам кита Legend, имам кита Boss, имам този кит, който беше Титан, имам Donator и имам или така. Не ви показвам броните, защото просто са енчантнати брони. И да, това е най-яката новина. Между другото, в началото, там както казах в един от предните си епизоди, има един чест с сайта ми от 1.9. Ето ги, значи пържолите и главата не влизат, както и това стъкло. Лопатата също не, и тая брадва е моя, тая брадва е от честа. Така всичките айтеми са там от честа и някакви полшанки, крила, глава на дракон и така нататък. Супи. И да, сега съм тук, събрах отделно, събрах 71 дъпа. И, омага. Е, това го мразя, че не мога да пиша две команди една след друга и затова пиша просто на кой на черта К. Така, имам 71 дъпа. Тази кола е 70 дъпа и аз искам да се купа. Има и други, които са по 100, например, ето мотор е 150. Не знам, аз искам тази кола, защото много ма кефи. В смисъл някаква така жълтичка и десен клик, за да покупиш цената. Ето, дъпа конфирм. Да 70 дъпа. И така, вече имам кола. И как я слагам? И как по дяволите я слагам? Така, това е един проект, който бях направил. Добре, по дяволите къде я ги сложа? Та кола и аз не да ги сложа. Добре, това ще го разбера и ще го направим в друг епизод. И да, сега стигаме до лошата новина. Лошата новина е, че след като съм мод, не мога да се бия на PvP-то. И защото ако се бия на PvP-то, могат да ме демолтат. Но хубавата новина е, че имам също и Game Mode 1, мога да киквам, банвам, ако видя някой с хак, ма първо трябва да го проверя много ясно. И така. Искам да видя дали ония чест има нещо, но тъй като знам, че те веднага излезнали, ще ме погнат, че мина на Game Mode 1. И аз имам броня, значи, какво стана от 9? Аз отидах да джъмпа. Почнах да джъмпа. Стигнах тук някъде, след което паднах и някакви почнаха да ме бият. Тъй като съм мод, не мога да ги бия. И какво стана? Аз бягах и като бягах, просто не ги бих и се махнах, след което кикнах единия и му писах не се би с мода, защото мода не може да ти отвърне или нещо такова, защото
Пише в сайта, че като съм мод и ако се бия, могат да ми махнат мода. И затова аз го кикнах и после хейт админа, не хейт админа, един админ да ма кикне и ми вика, искаш ли бан? И смисъл, за какво да искам бан, че той почна да ме бие, пак аз не мога да му отвърна. И изядах 43 Golden Apple така, смисъл, не го намирам за логично, но както и да е. Така, пускам се на Game Mode 1, за да видя дали тук... Ама аз сега ако го отворя ще такова. Вижте, видяхте ли веднага? Идвам и веднага ма почват. Сега ако го отворя ще взема айтемите на Game Mode 1. И като мина на Game Mode 0, такова. Веднага като мина на Game Mode 0, ще ми се махнат. Затова няма да ги взимам. И се махам. И се пускам на Game Mode 0. Ето, видяхте ли? Не мога да напиша една команда почти същата веднага. И както видяхте, веднага като се пуснах на Game Mode 1, ето вика админе BLBG на Game Mode 1. Затова хората в този сървър, не всички, но има някои, които са много тъпи. Например ето. Кой беше? Ето Косинер. То винаги се заяжда, не знам защо. И не е само с мен, с почти целия ми екип, целия ми отбор. Имам няколко човека в отбора и той почти винаги се заяжда с всеки от нашия отбор. И да, както виждате, даже и скина ми е копирал. Но аз, ако не бях мод, сега щях да ида и да му изкъртам от цуната, защото имам фулки и така нататък. Но след като съм мод, не мога да се бия. И да, това беше, в смисъл, това е важното, което искам да кажа. На следващия клип съм разбрал къде мога може да се кара колата и най-много да си поджъткаме. Да. Извинете, забравих да кажа още нещо. Не мога да купувам и да продавам айтеми, което също е тъпо. В смисъл, на шопа мога да продавам, ама не мога, например, да напиша и от тук да си купа нещо, които тук почти винаги продават простоти, които са много скъпи. Например, Пандораки. Ето тези Пандораки никога не ги купувайте, винаги са фалшиви. Ако някой има Пандораки, няма да го пусне го плаща, защото Пандораки 3, версия 3, както виждате, вече е стар. Пандораки е стар. Пандораки версия 2 е стар. Сега са Пандораки версия 3.1. Ако не е 3.1, не може да го отворите. Да. Това е. И това иска да кажа. Ето вижте, всички са ми копирали скина. Между другото, той ми е копирал, не знам защо. Още няколко човека са го копирали. И да, това е, което искам да кажа. Това е за този клип и чао.